Здравейте, бучка! Аз ще си направя бургер. Варим така. Ами, дай масло. Чакай, аз ще си взема. Тук има два, там има два, тук има още два, там има още два и гигантско огледало. Взимам нещо за ядене, защото не сме яли абсолютно нищо. Тия 3 часа в автобуса направо си измъчих мъчението. Много мраз да седя на едно място, много ми е некомфортно и неудобно. Реално гарата беше точно на 10 минути от хотела. Значи се видим, когато съм готова с едната питка. Така, хора, готова съм с едната филейка. Да, сега съм с майка и тази трябваше и да. Тази ще я намажа. Защото аз май мисля, май не трябва и двете, но ще я намажа. Нея, но аз не знам дали е така. Дали само едната, дали само двете. И аз ще ги направя двете, за да може така. Така май ще стане по-вкусно. Няма така. И така ще има вкус. И така, иначе ако не сложиш ако сложиш само на едната, няма да има никакъв вкус. Имам абсолютно всички неща за бургери, кашкавалчето, сиренцето. Не знам как се казва, но аз много го обичам. Даже аз го яда така, без бургер. И да, след малко ще видим пак. Така, хора, готова съм си за над сега с кашкавалчето. Аз така му вика. Кашкавал. Даже малко аз ще се отхапна. Всички тези неща, че няма как да съм от България и да ми харесват. Супер много се вълнувам, защото от известно време постоянно виждам в TikTok. И правя втора част.